Убить горе! They be hitting back streets in they black Jeep with the fat beat booming out the box, but he always turn it down when he transported rocks. Been on the block for a minute. Здравейте, приятели, в ново видео. В този клип за първи път на арената ще играя с новата си репка Arcturus PP19 VTS. Компактна, бърза, направена за близки дистанции. В играта също така има няколко клъч момента, които се надявам да ви изкефят. Приятно гледане! Първа игра играем лампи. Има 5 лампи на терена, които отборите трябва да включат съответния цвят. Когато и 5 лампи светнат едновременно, играта е спечелена. Опа, цъкнах я така. Втора игра играем туби. Когато съберем 10 туби на едно място, играта е спечелена. В този сценарий има едно условие. Само един човек може да носи тубите. Това реших да бъда аз, за което по-късно ще съжалявам. Това беше най-изморителната игра, която съм играл на арената до сега. Убит! Убит! Браво! Тимо убит, Тимо убит! Убит! Брат, къде е тубата? Вземам туба, вземам туба! Отивам за още туби. Там гледай рампата. Гледай рампата. Взимам туба, взимам туба! Опа, давай камър! Убей го! Опа, пази, пази, пази! Убит! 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 Убит!
Давай, позима. Минавам, идвам. Ударен! В този момент бях толкова изморен, че просто трябваше да изляза с пистолета, нямаше как. Деталюци ли? Да, Май, Моби! Что это терраста? Дръж терраста! Убит! Ударен! Убит! Кома стреля? Ти ли бе, брат? Мислех, що си убит? Викам без да искаш ме отзели. Убит. Оцелих ли та? Убит. Стокай. Аз съм брат, извиня. Ударен! Майко, брато, ти беше добро, опита се да ме прифарим, че червен. Една туба. Брат, демек, честно сме спечели. Да, човек. Човек, тубите, човек. То колко трудно беше. Ева, брат, яка игричка в нас. Последна трета игра играем таймер. Отборът, чието таймер изтече първи, печели играта. Заблуждение. Убит! Убит! Кажа часовника, значи. Убит! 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 Ударен! Аз съм, брат. Убит! Убит!
Цъкай, цъкай до червено. Убит горе, убит горе. Дръж тук. Браво. А така, гледай тъс рампа. Май го убих. Един зад нас. Браво, брат, браво! Добре се стреляме с тебе, добре сте. Убит, браво! Убит, браво! Тимоби, играй! Ударен! А, окей. Убит! Браво! С около 15 секунди оставащи на техния таймер, трябва да измислим нещо и то бързо. Взел съм го, дръж столника. Давайте! Дръж, наше! Браво, тигри! Аре, машина! Брат си! Скандално! Брутално ги разсъдах средната игра. Минах и тук. Брат, само кажем се по-рамата и чувам как изброява. Много близка игра, брутална игра. Ебала, брата. Cause Amboy's a halfway house and this is my last day out. So I'ma catch wreck, knock